ты мне палочку. Палочку. Ты даже не играй в Венгор. Да. Ако се смея много, ако се смея много силно, съжалявам. Така. Много си як. Започваме. Знам, че сме як. Аз съм дявола. Какво правим тука, бе, брат? Ами, скачваш и буташ, брат. Буташ. Мога ли така да направя? Това не знам, що го изстрелях. Не само да буташ тия от другия отбор, не нас. Време! Смъртоносното дерби! Let's go! А тия флергънове, какво правят? Ами, за украса, то трябва да имаш някакво оръжие. Оле, брат! А внимавай, че падат такива! Изстрелват се едни дето гърмът, гледай да не те гръмнат. Охо, охо, охо. Охо, охо, охо. Направиха на... Не, не, меша ма бутнат! Не! Не! Аре, аз полетях! О, фак, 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 мене ма налазиха много човек, това не е хубаво. Мене ме изхвърлих още първите секунди. Абе, защо е? Защо всичко фокусира мен, бе? Ще плача. Защото си Shadow Hex, това е живота. Брат, цено на Minecraft! Игра Survival Game, само гледам как 40 човека зад гърба ми. Дали? Аз се опитам да ги бейтна. Давай, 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 бутай, бутай! Ааа, да! Слез да са бием, бе, брат. Ей, Саш, таш чупа! Ей, бой! Бой! Ох, то се удари с лънен герой! Човек! Това е най-тъпата игра! Не може той да ме удари, веднъж герой ми! Аз много път съм умирал. Не го знам къде е верата, бе, брат. Някой пита как да се направи. Дредове как се правят, ми? Правиш си дредове, човек. В нета има уроци, че не знам колко строя. Тук искат по ново по 100 лева. Ох, нещо се оплетох. Мога ли да оцеля някой? Само не мене. Можеш, точно го запалиш. Ай, качи се да не те сгазат. Не мога да карам. Чакай, защо съм продал това? Дова, махи се, човек. Аз искам моята кола. Три! О, ще падат бидоните. Две! А! То верно, бе. То са падат. Виж го това, бъти го, бъти го! О май факин гад, не! Jesus, please, no. Как ме изстреляха, вау. Ка! На бойното поле сме, време за шибане. Ой, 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 не, по-полека, по-полека, брат! Ай, бе! Их за малко да падне. Абе, те защо се бутат като с отбор? А, мале, ние сме твърде много хора. То не може да се мръднеш, човек. Аз се качваме тук и ще бейтвам, човек. Виж какъв е мастър плана ми се. Да. Тук отгоре. И чакаш някой да дойде. И го буташ. Дай го зачесваш. Ай, идвам при... А, заклестих се. О, не, някой го изстреляха много яко. Айде бе. Ох. Айде бе, комат ми бе. King of the Hill, играли ли сте? Мале, трима ме бутат, шит. Къде си, бе? Брат ми сега домазо! Не, боли. Абе. Силите намаляха значително. О, не, спирачка! Спирачка, бе! Как ме бутаме, човек? О май гад! То ме жива с едно беше с, не знам, баси. Абе, няма ли как да се качи, бе? Тук няма ли стелба? Оле, има и стелба. Имам план, имам план, имам план. Един човек се качва на някъде. А? Брат, трябва да те прибия. О май гад! Трябва да те прибия. Къде отиде? Е, тук един пич. Долу ли се бити? Да, да. Ева, тука са твоята! Абе! Да ти ще... Спри да бъгваш, бе, а, убих го, добре. Да. Играта много бъгва. Не може да скача на този контейнер. Времето ми стича. Брат, времето ми стича. Не, червените повече ма бутат. Ми то червените са другите. Чакай, аз защо съм червен тогава, чуто си? А, не гледаш колата, гледаш името. Брат, мене всички ма бутат. Червени, сини. Тук стана бахти. Е, бой! Убих го! Убих! Убих двама човека! Преди да умра. Еба сякото. Чакай, да работят. А, иначе, ако пък си държа само едната слушалка, ще оглушия просто. Се побъркам, само от едната страна ми чува звук. Аз не мога така, откачам. Камъните падат, падат от небето. А, ти си тук до мен, бе? Какво става? Аз съм сейдън. Бум! Експлодиращи неща, що падат само веднъж, бе. Еми... Явно не са добавили. Аз трябва кой да убивам сега, червените или сините? Не разбрах. Тие дето са ти с червено име. Аха. Не е с кола, защото те някой път сменят колите нарочно да ни объркват. То това е добра идея, за мен да го направя. О, не ме убивай, бам! А тя защо? Кома стреляш, бе? Какво стана то, как се самоуби, бе? Не, ти си го гръмнал.
Не знам. Това ме пусна и се взриви и се вича някакъв. What the fuck? Тя му е попадал на буренце точно, не знам. Ох, ох, ох. Аз бях в цистерната опрял и това ме пусна. Е, то да, с това въобще в цистерната си бил. Ох, майка ле! Спри бе, брат! А на 7 пръста ще ми покажеш, брат, ще ти извадя пистол. Не бе, брат! Не бе, не ме бутай, ти си от моят отбор! О, не. Ох, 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 ох. Мале. Що трябва да винаги де кайма, бе? Брат, ще те поема отдолу. Не, не те поеху. Аз искам да вкарам някой в параната, човек. Супер яко става. Ето още една жертва. Ама. Давай, бичо го, бичо го. Е, не може. Мале, нашия, не! За малко ще се нападне. Аре, вътре още един в параната. Охо, от другия отбор е той. Помощ! Леле! Ау! Аще, защо вместо да го буснат, са бускат в нас някакъв някакъв спъртъп начин, what the fuck? Не знам. Може ли да ме приемеш в Origin игра с теб типа само събове по принцип приемам, защото вече нямам място. Трябва три хора. Ох, хвах, крадец, не бе! Колата ми! Не мога потегли! Ох, хар, давайте, той се обърна! Обърна се! Докато да погръб, бутай, шибай! Прави каквото можеш! Шибай! Аре бе, обърна се! Еее, значи! Пералнята? Не, защо? Ето, ето, давай, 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 давай! Ма вижте там, ти си човека на куб, брат, аз не мога да бутна никой. Ами, аз не мога. Ай, един падна, един падна, един падна вътре. Смеля го. Аре бе, аре бе. Ох, този път се задържах повечко. Пази са! Давай, дай, убити го, бе. Той е сам. Давай, ей са, ей са. Тя само се засиля. Леле, ето 100 човека дойдоха. Бутай! Айде! Бутнахме го. О, ма гъ, това беше яко. Убих мъртъв човек. Браво те. Стой са. То 50 маймуна му се скупчиха. Чакай, пазате! Мам! Дай, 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 ще го спаси, бе. Давай, наш! Е, фак, не, нищо вътре в пералнята, фак! Как е? Как е, мате? Клатиш ли се? Ще излезна, обещавам. Дутре. Излезнах, бе, жив съм, какво ти казах? Стара на мармалат. Аз се отивам, чао. Ток, аз... Не, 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 защо пак? Защо пак ме убил тащи, бе, брат? Вече втори път тащи ме убиват само, ето мистър Гвардия ли, какъв е там? Имаме 2 минути да бием, защото иначе те ще бият заради времето. Айде, айде, айде! Той изпадна! Айде, готово! Да. Колко останаха? Останаха двама! Май! Ох, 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 ох! Два пъти умирам от нашите! А, тук има две коли, които... Дам ли твой, айде, айде, айде! Айде, брат! Падна! Ей, това е тимурка! Тимурка прави всичко! Направо го размазахме то. Стана последен. Обаче два пъти успеете излизам от пералнята, това е постижение. Знаеш какво? Дръжте го така! Дръжте го така! Дръжте го така! Ще сгазят. Не бе! Не бе, наш! Наш! Брат! Не! Ох! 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 Помощ! Помощ, на плюнка кръв съм! Брат, не ме пали, беше да умрам! Искам да скача да взема... О, то падна в пералната! Леле, човек, дай какво го направиха? Ааа! Човек изпадна в гумата, не мога! Виж го, колата му е гъс! Ааа! Е, така съм си ги сложил страни, че човек изглежда като някакъв пълен дебил, дето за първи път вижда слушалки, ама какво да се прави? Иначе брам, брам, брам! Половината ще умрат ако... Деца, аз затова не слизам. Опа! Видях го първия дед замина, той е наш. Замина. Той е въобще. Опа, още един загина. Така. 3, 2, чакай, мрди се, брат. Повали ми скока, бе. 3, 2, 1. Уууу! Уа, какъв е глича. Полетя! Къде отиде този, бе? Така. Кога се върби, бе? Коста е вак. Чакай сега, толкова иска да прави макса от така, брат. Да. Май, закъснях! А аз наш ли бутнах, бе? Да. Много съм умен.
Толкова с време се... Шадоле, ела при мене. Чакай, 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 чакай. Аз съм тука едно в едно с единия в топ, аз слезне. Да. Три... Две... Едно... И ще... не успях. Това беше от нашите майма. Чао, Доба. Заслужаваш си го. Миналия път майма убита ечи. Да. Давай вместо това блендера го отпускаме направо. Ох, то смисля, телепортира на мен. Умри, файна, да си казвам пътниш. Давай, давай, той е екстримъра. Ей, като се закотвим така, се едно сме... Не знам. Всичко ще бъде наред. Чай са, тука има ли някой? Не. Абе, ой, брат, ни тебе! Ма ти всички са червени май долу, знаеш тази работа. Не знам обаче колко сме ние. Абе, то половината ни отбор го няма, бе. Ай, то слезна, то слезна, то слезна, брат! Разбийте го! Къде отиде, бе? Опа! Изхвърлихме в лук. А, what the fuck? То пич ми се телепортира, аз го газа и той се качи в колата, докато е сгазан. Вау, добре. Гледай го, то пич! То верно се телепортира един. Еми, той му лагва толкова жестоко, че направо бърка в здравето, брат, на компа ми. Е, това ли е лагна кепч? Ааа, само... Оу, направих салото, фак! Помощ! Абе, много имам мерак да скоча долу в блендер, обаче ме е страх да не умра. Давайте, бутам го! Бутам го! Ей! Дайте, ковеме ги, те са само двама. Аз се опитвам да странично да го намеля, докато ти го таковаш. О, ме нашия, ей! Ще да пребия, брат. Хлъзгам се като масло. Оха, ма... Стой. А, ма това е много хлъзгаво, бе, защо? Нарочно. Ох, сори. Стой. А! Ето! Бързо а! Ай, не, брат, не! Монстъре, бе! Оф, чакай, то ми бъгна това. Монстъре! Па поредното доказателство, че монстъра ме мрази, брат. Има само един сървайв. А. Ай, ма сървайва. Ето опич, ето опич, сам трябва да убим, всичко ще бъде наред. О, сгази го! Давай, я ще образ него, ако трябва. Имам 30 секунди. Жив съм, бе. Времето ми изтича. Няма ли как да се кача. Караме го в пералнята и сега гледаме как се пере.